Искаха го от Манчестър Юнайтед и Арсенал. Предлагаха му екип в Италия и Испания. Тотнъм обаче не го даваше и не го даде. Защото Митко се превърна в основното оръжие на отбора с головете, с пасовете, с духа. Завърши годината като един от най-силните нападатели в света. Головете на капитана Димитър Бербатов с националния екип го изведоха до второто място във вечната ранглиста. Но съотношението между техния брой и броя на изиграните мачове го прави абсолютен лидер. Докъде ще стигне Бербо като футболист, сигурно не знае и той самият. До кога ще бъде най-желаният ерген, сигурно не знае и съдбата. Димитър Бербатов! А на сцената искам да поканя Борислав Михайлов, президент на Българския футболен съюз. Да. Това е специалната награда. Споменах ви в началото за този специален часовник. Можете вече да попитате колко е часа, а той да ви отговори с помощта на уникалния Франк Мюлер. От Гранд Компликасьон. И той е осигурен от Dax Media. Франк Мюлер, лимитирана серия, номер 1. На капака е изписано за футболист, номер 1. Добър вечер от мене. Искам да честитя на Митко поредното голямо отличие. Да му пожелая много здраве, повече късмет, трансфер в Манчестър Юнайтед, да заведе като капитан на отбора на световното първенство, след което спокойно може да претендира да се бори за златната топка. Честит още един път. Добър вечер на всички. Хората, които ме познават, знаят, че не обичам да говоря много по принцип, но сега ще си позволя да кажа няколко думи, най-вече към по-младите ми съотборници, тъй като някои от нас вече сме към залеза на кариерата си. Но важно е по-младите момчета да знаят, че е важно човек да знае какво иска живота и как да го постигне, тъй като доста хора се целят в нищото и го оцелват. Не бъдете такива, имайте цели, имате амбиции. Препятствия винаги ще има, но ще ги виждате, когато не сваляте очи от целта си. Аз се опитвам да го правя, надявам се, че давам някакъв пример по този начин и се надявам по-младите момчета да го следват. Не само аз, колегите ми също, тези момчета, които са тук също. Така че искам да благодаря на всички, които са гласували за мене, на семейството ми, най-близките ми хора, които ме търпят такъв какъвто съм, сложен. И на менеджера ми Емил Данчев, който е тук. И най-вече има две момчета в залата. Иван и Цето се казват, масажисти на националния отбор. Само че не мога ги видя къде са. Не, това е наистина сериозно, тъй като понякога хората, които не се забелязват, те вършат най-голямата работа, така че благодаря на тях двамата, че се грижат за нас. Благодаря на хората, които са не уважили. Лека вечер. Ще позволиш ли един журналистически въпрос? Това е твоята четвърта топка. Приз. Господин Стоичков има 5. Смяташ ли да го задминеш? Ще се опитам. Надявам се, че няма да се разсърдя, ако го направя. Но има така доста време. Аз доста път съм си пожелавал, когато съм бил тук, да се видим и следващата година. Всички играем за това някой ден, като свършим, да бъдем признати като добри футболисти. Аз го правя, така че може да се видим следващата година пак. Пожелавам ти го. А сега, моля госпожа Майя Георгиева, изпълнителен директор на Първа инвестиционна банка, да излезе на сцената. Първа инвестиционна банка е генерален спонсор на церемонията и награждава тримата най-добри български футболисти с нещо много приятно. Но какво е то? Трябва да кажа, защото за футболист номер 1 подаряваме кредитна карта номер 1. Това е Diners Privé, черлата перла. Няма да казвам колко е кредитния лимит, но имате 10 000 евро подарък над кредитния лимит. За вас също. Следващата година се надявам и вашата да е черната перла. Заповядайте.
Ще бъдете ли така добра да заредите и моята карта? Не, благодаря. Благодаря. А сега каня всички в залата, които държат златни топки, да се качат отново на сцената. А заедно с тях господин Михайлов, госпожа Лечева и господин Михов. Заповядайте. Заповядайте, господин Марков, господин Пеев.